Служители на регионалната дирекция по горите организираха залесителни мероприятия по повод седмицата на гората. Тази година кампанията е под наслов «Гората е живот». Дръвчетата, осигурени от местното горско стопанство, бяха засадени в градинката пред бившата минерална баня. Черен бор, 30 броя залесявани в пред минералната баня, бившата тука, и атласки кедър, два броя, които също ще бъдат засадени в тази част. Те са сухоустойчиви, издържат на високи летни температури и насъдяваме да се полагат грижи да порастат за бъдеще и да облагородят тази зона тук. Това ли е причината да изберете точно градинката пред бившата баня? Общината определя, а ние даваме дървесните видове, подходящи за залесяване тук, на това место. Какви грижи следва да се полагат за тези дръвчета? Най-вече през летните месеци, юли, август и септември, да се поливат, за да може да се развият през първите 3 до 4 години, да хванат добра коренова система. Тази година в инициативата на горското се включиха и от синдиката на българските учители. Борчета, както и по-голямото борче, са от тях и ние се включихме в засаждането. Но тъй като на синдиката и на целия изпълнителен комитет ни предстои една много важна конференция, която ще се превърне в национална под наслов образованието и климата. Ние побързахме да първо решението да се изпълним и второ да допълним с фиданки от липа и бризички. Засадихме 12 бризички и 6 липи. Нашата цел е да популяризираме грижата както за планетата, така и за нашия град. Защото, знаете, синдикат, като всеки синдикат и синдикат на българските учители, се грижи за своите членове. Така ние искаме да прехвърлим грижата и към природата и най-вече в нашия град Пазарджик. Мероприятията по повод седмицата на гората ще продължат и през месец април.